Достатъчно ли е това 3 на 1 първия матч? Не може и да се окаже достатъчно, може и не. Втори матч, който... Тъй като в първия матч не решихме нещо, можеше резултатът да бъде 3 или 4 на 0. Така направихме една грешка в края, отбелязахме гол. Радващо е, че успяхме да караме след това и да дадем една комфортна предина за реванш, тъй като с доста гъстен цикъл играем с много тежки противници. Но имаме добра предина, но днес всичко е решено също. И как си, как се чувстваш? Възстанови ли се вече? Не съм напълно възстановен, имам още време, не може да се ми прогнозира, но се надявам така да се прави колкото може да бързо. Харесвам ти полусовете, да се лесно. Е, сам минал за мен. Докато не вкарат гол. Не, второто по време наистина не беше най-доброто за нас, но второто, цялото второ, мисля, че играхме много сопен гол и беше радващо, че отбелязахме три гола. Има ли някаква промяна след тренировката? Не да го кажа. Мога да кажа, че има промяна, тъй като Ники Митов беше от щаба на Илян, така че не може да има кой знае каква промяна. Може би с победите, които взехме последните два мача, ще ни дойде самочувствие и най-вече увереност в бойството на силите.